Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е Готика 47 и добре дошли в следващият епизод на Brawl Stars, играта, която толкова много искате и разбира се с него. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още обаче, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 15-20 хиляди лайка, колкото желаете, колкото повече, толкова по-добре, защото колкото повече лайквате, толкова по-голям късмет ще имате в отварянето на кутийки, защото всеки път, когато съберем толкова много лайкове, всеки път в коментарите пишете, че ви се паднал еди кой си герой, миналия път ми се падна Спраут и още два героя и на вас също ви се паднаха доста. Също така, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така, горе в ъгъла или в името на клипа може да намерите канала на Готио. Абе брат, ти да не заби бе, какво правиш? Не, така съм бе човек. А, поста. Мале, вау, добре. Та, днес хора, с него ще играем Duo Showdown, няма да отваряме кутийки, тъй като имам само една и не съм играл. Та, за следващия път, колкото повече лайкове съберем, толкова по-скоро ще направим епизод с отварянето на кутийки. Защото вижте колко много мисии имам, нямах време да седя и да грандя, но след този клип вземам се с може би 2-3 часа игра, за да изфармя възможно най-много и следващия път да отворим евентуално до, да речем, 14-то ниво, което са наистина доста кутийки. Тъй като... Like and subscribe. Точно така. И тъй като с Барли имам за 500 такива тия, как се наричат бе? Токени. Токени? Да. С Барли имам и с Бро... с Барли и с Брок имам за най-много. И за това ще играем с Барли сега, даже и с Dynamite. Всъщност това с него може да бъде по-лесно, я дайте да го сменя. С него имам само за демидж, а не за победи. Ето така. Това е за демидж. Та-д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 а-
Давай, давай, там долу има. Малко съм лагнал. Тук има още една. Надявам се никой да не дойде. Идвам. Така. Тя, внимавай, защото много боли. Тук има пайпер. Сок! Тя има лут. Стой, нека има. Тя реши да дойде при мен. Браво. Не знаем защо. Още едно сокче. Никой да не бара сок. Този сок няма никой да го пипне, да знаеш. Това е нашия сок. Ела бе. Ела ми бе. Абе не до мене бе, не до мене бе. Готя! Дум! Не! Пози ме, пози ме! Ще блоквам! Блоквам, аз съм бодигарда! О! Не! Давай, давай, сега момент! Удари! Чакай! Бодигарда, човек! А да, 7 секунди, оле! Това е дар от Господ! Да! Чакай! Запази сока! Да, вземи това отдолу! Или аз колко хелт ставам с тия? Шоудаун! Добре, давай! Гери са! Аз сега мут! Кво? Стой! Бомба! Сок! Оу, ли! Знаеш кой е така? Бум! 6000 демидж! С богом! Айде! Мачкай! Аз съм бодигарда! Таран! Горе! Има! Добре, давай за тая горе! Те са 4 тук. Ако ги изядем всичките кутийки... Аз ги убивам с повече удари от тебе, замисля. Интересно. Пайпер не барай! О, тя пипа! Тя не бара. Не барай, бе! Надолу, ела! Ела, кутик! Имам 8000 хилд. Дай, поправ ти! Дай му! Не, се обърни! Бай, той беше хитър, той беше хитър, че е играл тази игра и преди. Не, пази ме! Да ще скокне. Ай, давай, фърдай там! Удари! Бум! Как ти оцелих, бе? Браво! Не, днеска много се излагам. Чакай! О. Не, назад! Човек, трябва да си изберем някакво място, не искам да бъда... Не, как опа, не ги оцелих? Не, ще напресуват пак, виждаш ли? Аз съм против това. Аз искам да сме от външния край, латка. Давай, удри! Това се тръгна. Мале, как толкова бърз, бе? Умри! Убих го! Жертвах се за тебе!
Давай! Бодигарда, човек, бодигарда, че не умре. Сега! Не знам други... Майко! Ай, изчезнах! Тя отива за друг сок. Чакай, стой, стой, имам ут, ела тук. Бейтни ги тук. Де, гърме ли? Чакай! Удрам! И сега? И сега? И сега? Къде и сега? Къде? Чакай, сок! Горе ма сок, горе. Той не го изгърма за повече демич. Стой. Той е тук в дясно. Стой. Е, тук в дясно е, знай. Ама, не иде такова. Само замервай. Оп! Оп! Стой, за демич! Стой ми за демич! О, не! Сега изгубим, Няма, бе! Той се гради yes! демич, не? Yes, бе! Я да видя колко набих! Стой! Познай! 27 000! 27 000! Майко! Епизода се казва Той ме пази. Моят бодигард! А, той е Франк, ще е много добър бодигард, се замислиш ми. Да, нагоре. Надолу. Добре, надолу има нита. Аз съм за теб, да знаеш. Надолу има нита. Давай. Тя докато шупи кутиите, човек. Ще изведем. Ще свърши играта. Ето тук някъде. Ето е. Нита. С би. Виж ги как чупят тяхната кожа. Сега си ти. Добре. И човек. И сега? Човек! И сега? Не, мислиш, че няма... Стой, имам идея, стой! Не бе, трябваше да го щупа да... Ама... Шейк! Не, това си... О, добре, това е за тебе. Човек! Взехме си ги, това беше... Те са само два... още два тима, да знаеш? Да! Аз нямам мулт обаче, това е най-лошото. Не можах да заредя. Не знам къде са обаче. Смаш! Бият се ня... Ето ги! О, внимавай над нас пенито! Пенито! Виж на колко я оставих! Опитах се да го прецакам. Аз имам ултимейт, да знаеш. Аз ще го пръсна! Пръснах го! Браво. Така. Аз нямам ултимейт, играта ми спечи. Го. Стой! Бодигарде! Давай. Какво стана, бе, брат? Ще не го уби, бе. Защото не мога да цела. Аз го стъпам и той някакъв замръзна на едно място, спре да върна. Ами аз очаквам да тръгне на някъде. Аз му викам мога. Той горкички е пърмастънат. Тара-та-тара, побърквам се. Ако тика, давай нагоре. Дано ги видим всичките. Така. Успешно. Ако има някаква нита да ни ги изварим. И това го взех. Добре. Мистър Пи. Кво? 1300 за него. Това пък какво е, бе? Това е чучело. Удари! Убиваш го! Не, аз съм много бавен. Аз не мога да убивам, аз мога само да седя. Аз само ги плаша да се заредя от тебе. Той умря! Не го оцелих веднъж, бе! О, тус! Махай се! Хладилника! Браво! Сок! Аз тука паза сока! Ууу, бум! Умирам! Не! Аз умрях! Добре, не умирам! Убий го! По-добре защитавай! Ще ти свърши сокчето! Аз как да махна, това е тук. На мистър Пик, дето е вътре. Тия са за 7! Да не ме разкриват. О, не, сам си! Чакай. Стока. Вземи го ти! Аз го взема малко. Мале, аз не знам на къде хвърна. Малкият колко би! Да. Браво! Взимай! Умирам! Няма! Болима сърцето! Оооо! Ела насам, трябваше насам!
Не, аз умирам пак. Стига, бе! Пресоваха ме, много тъпо. Изчакай. Добре, няма проблем, аз съм жив. Имам ут, всичко е точно. Нямам вече, много напрегната игра тук, нещо не се получава. Не ставам за бодигард. Та игра не, уволнен си. Сок! О! Взимай го. Шоудаун. Добре, всичко е наред. Само не знам с колко са. С 10 са, брат. Ето на къщата. Аз не му правя нищо. Удри ута! Не го оцели. Това беше много яко ут. Дум! Дум! Приятел! Той е брат ти! Бидона! Нямаш бодигард, едно на едно сте. Пак за нанимал да покарам те, вече си паряко. Мале! Това е хардърска игра, брат! Ей, това е. Умираш, бодигарда, умира и това е. Давай нагоре ти! Добре, шефе. О, тук нагоре има две, ако някой дойде към тебе. И аз тук имам две. Добре, взе ги двете. Ти ще ги щупиш за времето. Оп, тук горе има... Тук има купон, чули? Идвам, идвам. Отиваме на купон. Аз не бежах да спра купона. Гледай го на 1 мм, бе. На 1 мм от удара ми. То стой, не знае къде се намира. Стой. Е така, отвън, а, той е сок. О, знаеш какво? Еми, това сега какво прави толкова? Сега, той е на нашето място. Ама, влез. Чакай. Това с колко беше? С 4. Кво направи това, бе? Ноя, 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 ноя. Убивам го. Не го убих. Бум! Не го оцелих. Той е много крив отдолу, не мога оцели веднъж. Умирам. Бау! Йо-о-о. Чакай, ти стой, аз ще ги убирам, за да мога... Да можете да ги биеш. Тука дали има някой? Как? Охо! Изчезли! Не, то с кума направи! Виж ми хелта! Виж ми хелта! О, той е поемал! Бау! Давай, изнасилване! Здраве! Стой, внимавай! Е, тука вече няма на къде да ходиш. Няма на къде! Свършва ти мястото, приятел! Стой да му хвърля бунеце! Стой, искам да го ланшота! Бум! 6300! Удри! Аз спускам с... Точно до нас. Предполагам и в дясно от нас има. Вземи я. Да, има една тука въгъла. Аз ще я взема набързо. Където убихме? Така... А, тука има... Тая дед пърди. Идвам. Тя, защо идва към мене като бот? Ми явно е. Защо тя би направила такова нещо? Не знам. Може да я фака или да я дисконекнал, знаеш ли. Чай нагоре. Кутия. Две кутии, готи. Чай да ги изфармим. Шелисос. Добре. Шелисос сок. Умри. Браво. Пази. Чай, аз вече не знам какво говоря. Ела. О, би. А, ще ме уби. Как ще те убиеме с Гери с колко си? Има сок. А. Ей, няма да пиеш сокчета, бей. Забранено е! Аз са... Да, бегай! Не, сега си брал лайката. Не я виждам! Оу! Брал! Оу! Не оцелих второто, няма проблем, аз ги плаша поне. Аз съм на много малко, да знаеш. Не искам да ме оцелват. Чакай! Се опитам да го ланшотна! Не, нямам мут. Той ще оцели към сока. Сокче. Определено. О, трябва да го оцелиш ти. Стой, готио назад. Бекъп. Той е бърз. Ще му охапи. Иска да ме снайпа. Да, внимай, защото имат слово и глупости. Що са толкова силни, бе? Второ сок, че? Що ме, но не стига. Айде, бе, не мога да го оцеля, бе. Знаеш какво? Та има тако. Да, би ма гони. Трябва да помаш. Бум! Бладигарда! Пласни ме! Колко се въртявам около това камък, не мога да вярвам. Добре. Супер. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е бил забавен, защото наистина имахме отвратителен късмет. И за следващия път, както ви казах, ще съм стигнал до към 14-то. Да, 14-то ниво е добре.
Така че, ако искате още клипове с готика, не забравяйте да шибнете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 15 000, 20 000, колкото решите. Също така, линк към канала на Готика ще откриете горе в десния ъгъл или в заглавието, може да цъкнете, за да отидете в канала му. Може да напишете едно коментарче с това, с кой герой да играя следващия път и, разбира се, ако стоим в канала, да се абонирате, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че бяхте с нас. Бай-бай!